Този ден църквата щеше да представи нов пастор. Половин час преди службата, един просяк се мотаеше пред църквата. Той поздравяваше хората, но бе посрещнат с равнодушие. Молеше за пари за храна, но никой не му помогна. Дори когато поиска да седне отпред, го изпратиха в най-задния ред. Когато водещият обяви, че новият пастор ще излезе на амвона, всички пляскаха и чакаха. Но никой не очакваше, този просяк беше новият пастор. Той се качи на подиума и с висок глас прочете Господната дума. Тогава в отговор ще им рече: истина ви казвам, понеже не сте направили това на ни един от тия най-скромните, нито на мене сте го направили. Цялата зала млъкна, и мнозина се изчервиха и заплакаха от срам. Новият пастор каза: вярата в Господа не е просто да ходиш на църква, а да живееш истинска любов, да обичаш Бог с цялото си сърце и да обичаш ближния си както себе си. Ако вярваш в това, амин, и сподели тази история.